пути. А че ты пойти? То не вчера, а като стане най-забавно интересно. Така. Като всички умряхме и после направихме. Не, аз направихме 2-3 бейси райди. Не, мона, опа селов град. Кво? И аз съм умрял 4 пъти, брат. Ма вчера куикнах един с Зиус, брата, практи се показа кой е по-добър. Ще го заеба, ни играй до куик, брат. Мите, глиши там де беше. Ако можеш. Ама, виж го тази. Аз ще умрял от пол демич. Ай, готов. Пак е тъпо, защото по-добър след така да и да си го фармат. Да. Кой е толкова сумен от тях? По първо ни е там най-най-горе де беше. Слави, демона от Асенов град. Кръстника, българския кръстник. Девето... Девето имения ангел, екс карет. И сега тринка, искате ли тринка? Представям ви... Демона от търговище! Момчето с лазерната слонина! Демона! На демоните! Тримения ангел! Ще трябва го пух! Брат, я... Капа има да вратчики в пуските! А, екс кемо и засилам, не, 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 не искам това. Не искам такова пучите, брат, не искам такова пучите. Бягай, не искам такова пучите. Закапвали 4 кола. Се играли, пати ламери. Те седат, но... Кои са играли вчера, Лин? Света, ако иде някой, той за Майнкрафт има пакет, че ли? Тунте Лин, вас добрите тема и... Ей, така влизам Майнкрафт, ей, така влизам Майнкрафт. Да, сега ще банат. Не дей, че... Репорт. 3 минути, дали ще доля? Мода е онлайн между другото, не сте не е фит. Джорни! Време е онлайн, добре, дали то... А мога ли ти дейци няма да работа? Лин са онлайн и Джорни са онлайн. Лин няма тали. Има. Има ли как? Няма ли да, Лин няма. А те я. Джорни имат. Джорни. Ама Джорни имат, ама не има онлайн. Джорни. Поред мен трябва да е толкова. Той е изи толкова, брат. Аз качам. Е, аз го взех, да. Демо, търговище. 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 Демо, е, хора, аре на минутата, вземите се такните вместо ми седите по-ви. Съм на барда, съм на барда, съм на барда. Тренвойка, тренвойка. Има тиша, 4 онлайн батри. Ти са рейдебо. Опа, барди, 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 барди. Дай стрек. Панаво, стрен 2. Дай стрек, дай стрек. Дай, барди им за дроку, барди им. Стрен 2, стрен 2, стрен 2. Стрен 2, стрен 2, стрен 2. Тони си пас гвард. Махам го, махам го, махам го от тебе, опитвам. Три мазна барда. Барда са ни, на барда са им. Барда са ни. Спокойно, спокойно, добре съм, добре съм, добре съм. Пой, бада, дайте ми стрен, дайте ми стрен, дайте ми стрен. Стрен, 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 стрен. Ти че му бутна две, брат. А, брат. Добре, жив съм още, не знам как. Барда ни бият! Барда ни бият! Бъдете ми така! И так. Спокойно, добре съм, добре съм. Барда, барда! Падах им барда. Трен двойка. А, не можах. Остете ги, остете ги, остете ги. Връщайте. А, браво, един умря. Браво, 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 браво. Жиж, ето. Опа, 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 не гледа на малко. Мен даун, ай, пойк, друг, пойк, друг, пойк. Иван е стрен двойка. Иван е стрен двойка. Идвам, момчета. Ей. Тоше, дропни, брат. Айде, под вас, бърс. Нямам войца, брат. Идвам, ай, това е так. Елате на ист, на ист. Ист, на ист. Не, не, не. Не, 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 аз ще кутна ваше бат, няма да убити наше бат, това е ваше чук. Вече опет, как ви бити, тримата стоят.
Iubita! Cam capa! Бият ни варна, пазете му. Не мога да перва на там човек, аз нямам много потове. Тебе, тебе! Потове, потове! Добре. Мичо, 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 мичо! Стига, стига, стига. Нямам, изял съм лег вече, не мога. Аре, аре, бийте ги. А, те се махнаха, добре. Ейджи стенд, ейджи стенд, ейджи стенд. Имам много, имам един стак, брат. Утли си, хубай. Чрез колко време капваме, брат? Не, 3 минути. Те няма се върна скоро. Найс, два барда има бих на тебе, брат. Ми така, качи са отгоре, качи са отгоре на стола, брат. По-добре ще е, брат, чакай. Да, я дали ще мога. Не мога човек, пак мислях. Ео, гледаш, тук го капаш от моста крият пути. Снимаш ли, Мичо? Да, бе, снимам, ама... Те едва ли вече ще дойдат, не знам. Аз го... Има човек. Къде? Ама има човек, снимай. Нещо много прекъсва и скоро, ама няма проблем. Взей... Да, брат, ние с половината сме просто единички и изпукахме тя. Гледам как ти подача да го убиш с дома. Искам да убия даймонд, като ще го взема алкохол. Ще пак да пробвам да перам. Това ако пак мисля, брат. FFL, what the fuck? То пише, бе, ево, FFGS пише. Профакшн. Демона от това на гибище. Къде е от търговище? Минут. Две минути. Къде са? Топът. Аз ще се стъкна, брат, колкото аз държа W към стената, бе загледен. Е, аз нищо не виждам. Народ, по-хубо. Не е по-хубо. Бягахме, аз казвам дали има хора или няма. Брат, ние мислихме, че техника се дебел, брат, тук екскерите се купи половината код. Е, двама тяхнати в Джон Коко. Двама тяхнати в Джон Коко. Чакайте малко. Аз гледам тук дали има хора. А, и къде мисля? Така се е добре. Бар, бай знаеш и горе долу как да играе, ама... Ама с Трен 2 много знае. Имаше джамбус, че пускаш и го добре, ама... Важно, че... Да, ама сега след... Никъде не си. Ама в момента него да усетя в мен, а не с него, така че да. А кафе? Пораженица с Амбрекин 4 и Федра Фоги. Ми взехме им един Годбард, една пораженица, тия толкова. Ако беше умрял това, човек, ако беше умрял... Няма добре. Аре, 30 секунди, някой дойде. Опа, опа, опа! Идват ли? Всички, всички! Охо! Уеш, уеш, някой да дойде да ги бисо. Рестри, рестри, рестри! Някой те! Някой те, стрендве! Аз съм стъпнал. Стрендве, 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 стрендве! Аз съм Джон Кокс. Стъкъца! Стъкъм на нас! Рестри, рестри, рестри! Спокойно, спокойно! Не знам кой това. Аз ще ги лопам. Аз съм в тело. Убива! Взива, капваме и чейс. Хора, хора, един е по мене. Някой не бие бар, да брат, пазе. Трен 2. Трен 2, трен 2. Кайтват, кайтват. Айде, джи, капнахме, капнахме. Феро по тях, феро по тях. Нотна, давай по то. Стана трейда по тях. Асалт, салт, ето. Ура! Обърни някой се върни за вас. Трен двойка, трен двойка. Къде сте? Видях. Дай, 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 дай. Ви готово. Ще бъй, ще бъй. Имам и бард, няма да умре. Ще умре. Брок. Е, верно ли има пера бок на тебе, човек? Дай, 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 дай. Опа, ето го, ето го, чуме на салто, чуме на салто, чуме на салто. Е, на салто, ние сме на салто, къде всички на салто? На уест, сега. То няма потове, да, то няма потове. Гонете го, гонете го. Не го, аз не мога, че се еба. Ей, на салто, на уест, къде? 170.
Pana se lidi, jdu, jdu. A jde, panachnou, panachnou tu. To je vrš. To potom nemá potom na sigurno. Ima nějaká jeden row. A zbio nějaká druh. Ne, ve brat. Znaj, čekáš, stej. Dobre, pre teba podnevo. Daj, fajte ho, fajte ho. Fungu. Ako v karanžu budu dať. Ida. Ema. Obrši sa. Tu si, tu si slab, tu si slab. Vyka, du si ma rejp. Kofor on. To je, to je pri nás, brad. Aspiron, stoj! Čaj! Gang, gang, gang! Gang, gang, gang! Ko spieš to kubuť? Eto, namere ho! Bravo, kartele, bravo! Fanel, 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 fanel! Hiljano, stoj! Tu sam si hiljano... Bravo, dropa! GG! Bravo, e! Tuka, tuka, tuka! Zdržajte, zdržajte! Ооо, бачу, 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 б